Здравейте! Аз съм Стефан и днес ще се занимаваме с един проблем, който се нарича телескопична серия. Това представлява да се намери сумата на следното нещо. 1 върху 1 по 2 плюс 1 върху 2 по 3 плюс 1 върху 3 по 4 и така нататък. Как бихме намерили сумата на нещо такова? Първо трябва да си отговорим на въпроса как да разложим ето това. 1 върху n по n плюс 1. Всъщност, ние желаем да намерим А и Б в А върху n плюс Б върху n плюс 1. Ще умножим по n по n плюс 1 и ще получим, че 1 е равно на a плюс n пъти a плюс b. Но поради причината, че n е в знаменател, ще трябва n да е различно от 0. Следователно, a трябва да бъде равно на 1, a плюс b трябва да бъде равно на 0. От което изхожда, че b е равно на минус 1. От тук взимаме тази информация и съставяме формула. 1 върху n по n плюс 1 трябва да бъде равно на 1 върху n минус 1 върху n плюс 1. Прилагайки това нещо в нашата телескопична серия, ще получим доста изненадващ резултат, а именно, че 1 върху 1 минус 1 върху 2 плюс 1 върху 2 минус 1 върху 3 плюс 1 върху 3 минус 1 върху 4 и така нататък до минус 1 върху k плюс 1 върху k минус 1 върху k плюс 1. Забелязвате ли, че голяма част от нашата телескопична серия ще се съкрати? И заради това нещо остават само първия член и последният член на нашата серия, а именно 1 минус 1 върху k плюс 1. Отговорът на тази серия може да се намери изключително лесно чрез една елементарна граница за k, отиваща в безкрайността. От 1 минус 1 върху k плюс 1. Това нещо ще бъде равно на 1 поради причината, че безкрайността се намира в знаменател. А 1 върху безкрайност е равно на 0. 1 минус 0 е равно на 1. Следователно, s от k ще бъде равно на 1. Но нека да не спираме до тук. Следващата задача, която ще решим, пак представлява безкрайна серия, с малката разлика, че сега няма да е сума, а продукт. Задачата, която ще решим, е следната. 10 по корен квадратен от 10 по корен квадратен от 10 по корен квадратен от 10 и така нататък. Как бихме могли да решим това нещо? Всъщност, ако представим корените като степени, ще разберем, че това е 10 на първа по 10 на една втора по 10 на 1 четвърт, по 10 на 1 осма. И цялото това нещо ще бъде равно на 10 на степен 1 плюс 1 втора плюс 1 четвърт плюс 1 осма и така нататък.
Тази сума ще бъде равна на 2. И цялата тази геометрична сума ще бъде равна на 10 на 2, което е равно на 100.